паднали дървета и клони на много улици в Пазарджик. Това е равносметката след бурята, която се разрази в областния град през днешния ден. Бурята остави след себе си изкоренени дървета, изпочупени клони и нанесе щети върху паркирани автомобили. Десетки са получените сигнали на телефон 112, като основно те касаят паднали клони или цели дървета на различни улици в град Пазарджик. В някои от случаите имаме скъсани кабели на електропреносната мрежа, в други случаи, които не са малко, имаме и засегнати моторни превозни средства, къде са с леки щети, къде са с по-сериозни. До момента имаме данни за нанесени материални щети на 7 моторни превозни средства по улици на град Пазарджик. Хубавото в цялата ситуация е, че няма пострадали хора и нанесени по-значителни материални щети по жилища. В действията по разчистване на падналите дървета от пътното платно се включиха екипи на пожарната, общината и много граждани. И тук се самоорганизирахме, понеже падна върху самия път и затвори целия път. С комшиите от среща се организирахме и го разчистехме, да освободим движението. Сега чакаме от общината да го извозят. Дадохте ли сигнал на телефон 112? На 112. 112, но докато чистехме, никой го нямаше, сега дойдох. Колегите от пожарната съвместно с екипи на общинската администрация в Пазарджик, а там където има прекъсната и електропреносна мрежа с аварийни екипи на електроразпределителното дружество, отстраняват щетите и се надявам в рамките до кратко време да бъдат преодолени, но съветваме гражданите да бъдат внимателни, тъй като все пак има опасност от бури в по-късен етап от днешното денонощие, така да го наречем, да бъдат внимателни и ако се разрази буря, да не излизат от жилищата или на местата на закрито, където се намират. Силната буря предизвика проблеми в телекомуникационните оператори в града. И през следващите дни времето ще бъде динамично, като се очакват още грамотевични бури, предупреждават синоптиците.